Здравейте на всички, аз съм No Thanks. Добре дошли в четвъртия епизод на The Impatient, уважаеми зрители. Продължаваме тази PlayStation VR лудница. Няколко дни направих почивка от игричката, но нямам търпение да се забъркаме пак с нея. Интересен факт, който разбрах от коментарите ви, е, че този докторчето с очилата го има в Until Dawn. Реално ние влизаме в една от стаите там и го намираме, като вече нали, му се е разпаднал от трупа и намираме някаква бележка от него, така че нещата са навързани. Продължаваме няколко минути, една минута примерно от края, т.е. преди края на последния епизод, за да може да си припомним точно там, където срещаме с отеца и влизаме в църквата. Настанете се удобно, за мен е огромно удоволствие, надявам се и за вас. Желая ви приятно гледане, а аз слагам тук хедсета майка, чакайте да го се тъпнем, и потъвам в VR лудниците. Леле, много ми се разцъкваше. Нямах търпение да дойде време за малко The Impatient майка. Добре. О, в момента в който сложа слушалките и атмосферата тотално се променя, уважаеми зрители. Приятно гледане. Мале Адриана тук тича, ако ме нападне докато съм бос тука. Wouldn't listen to reason. Guess he wanted a front row seat for the end of the world. I guess. Well, if Bragg had made up his mind, there's nothing on heaven or earth that would have changed it. Father Ted Mosley, I'm glad to meet another survivor. Здрасти, бац. She didn't make it. She was so close. Once she moved and caught its attention, there was no chance. I'm glad you made it back here. Not everyone has been so lucky today. The mythology I've been telling you about. The story of these things. I never knew how true it all was. This is not a disease. This is not a virus. This is a curse. There are more survivors holed up in the administration offices. They still think it's an infection. Some infection. They have no idea what they're up against. Some infection, не, бац, това са изроди. God damn it. Why Suzanne? Why? I can't stand that she's gone. I'm sorry, David. I know she meant a lot to you. She was a good person. I've been so worried about each and every one of you. I warned Bragg something like this could happen. I warned him there was something here on the mountain. An evil spirit. Powerful. But he wouldn't listen. It's like what happened to the miners. What they did to each other to survive. When I was a mission. Те са го събудили реално. Миньорите са направили целия филм. Всичко тръгва от миньорите. Защото те са били там. Back then I only trusted in my own faith, so I dismissed them as mere superstition. Unsubstantiated campfire tales. Много ясно, че голо разказва историята. Да. Wendigo. I never truly believed they were real. Until now. I advise everyone to get a little shut eye while we can. I'm sorry, if you'll excuse me for a moment. I need to think. Добре, ето тук приключихме последния епизод. Аз имах нужда определено това малко да ми припомни нещата. Само не искам да се бутаме, брат. Това, което не ми хареса... само не искам да се въртиме. Това, което не ми хареса е, че не бяха пресъздали Уендигота толкова готино, колкото ги бяха направили в Until Dawn. Там бяха наблегнали супер много на детайла. Бяха супер зверските, тук бяха някакви супер бюджет Уенди Голс. Но историята е найс. И на мен ми харесва, нямам търпение да разбера какво ще стане от тук нататък с играта. От това, което разбирам от вашите коментари, много е вероятно това да бъде последния ни епизод. И затова искам да огледам максимално, надявам се да разберем максимално много неща. И това като го казвам, знам, че винаги след това пропускам много. Но...
Това си е... Това съм си аз. Това си е моето изиграване. Много ми е... Много ми е интересно, ми е много приятно. Игричката е много найс. Така че нека да се... О! Там имаме нещо. Нека да се впускаме. Така като говоря, пак аз в миналия епизод казах, че е само да видим тук, дали няма нещо. Нямаме нещо. Тиваме там. Ама той е там има. What? Така като говоря, ми е някакво по-спокойно. Им чуш, че отгоре някъде или от някъде нещо ще се спусне. Тук като сме в някаква такава голяма зала и във VR-а някакси много добре се вижда далечината и виждаш как буквално си някъде. Какво правим? What? Штрак, штрак. И джойстика вибрира. Само че аз не мога да видя какво пише. Аха. Hold text. Супер странно е. Що излиза надпис така отдолу? Поста! Къде ми е фенера? Къде ми е фенера? Нахо, излиза! Полиция, бе! Аре, бе, ставайте! Ама аз съм станал, бе! Мале. На това VR е много голяма лудница. Те са с някакви картечници, бе, брат! Мале, това колко е си. Съмнително. Would you please come and help me? Аз ли? Хм? А, аз? Не. Аре, по-резко е, майка. Не си ли батчица? So sorry. This will all be over soon. God forgive me. Ма чакай, чакай. Чакай, защо убиха? Защо убиха? Това беше човек, не беше Уендиго. О, що стрелят по нас, бе? Те не мислят тук за заразени, да, те си мислят, че е зараза, разбирате ли? О, мага, само заразени не сме, майк. Сега ще им изкочи някакво Уендиго на тия полицаи. Само, че не е това идеята, също. Аз замислих как Уендигото ще отмести. Къде, какво, какво? Къде сме, бе? Пуснете образ. Нищо не виждам. Да си викаме някакво Уендиго ще ги нападне, ама те май са ни единствения шанс да излезем. Добре бе, защо аз нищо не виждам? Какво става? Hey. А? How are you feeling? Какво става, момчета? Да, какво става? Какво стана? Let's just take it easy for now. You nearly caught a bullet with your skull. Took a tumble and hit your head pretty hard. You'll be all right. Folks, we gotta keep moving. No time. Not everyone can keep up with you, Gordon. Why would they just open fire? Томи е супер съмнител. Police saw the miner. Върклак. What had become. And they reacted. Reacted? People are dead, man. That's a pretty big fucking reaction. I think we all need to calm down, think this through. What is it? Are you hearing that? Maybe Кое? We should turn around. I mean, maybe we should turn around. Нищо не чувам, we can make a run for the door in the chapel. Определено ли трябва да се върнем назад, но не съм сигурен дали той е прав. We have to get out of here. This tunnel leads to the hotel and from there, off the mountain. Ти ми към планината ли? Много ясно. Много ясно съм окей. Аз ако трябва ще твърча, бе. Това ме преценява така в тази полза. Seems fine to me. Blood only left a scratch. Might have a concussion, though. Oh, shut up. Trying to think. Do you
really not hear all these voices? Those voices. You're lying to me. Of course there are. They won't stop. То се превърне, ще превърне ли в Уендиго то? Get off of me. No, doc. What the hell's your problem? Абе, защо не мога да... Защо фенера ми не свети както трябва, бе? Я да се обадете да си поръчим едно фенер. Ще се опира в това. А не мога да го дигне по-нависоко. Да, брат! Абе, как leave me, бе? Само leave me! Идвам да тича, бе. Само не блъски там, бе. Много ясно, че мога да го. Правим всичко, бе, брат. Айде. Леле, маши! Кой трупа, бе? Sounds like they're giving up on that door. Won't be long before they find another way in. We should go. Къде е върклак? А отзад? Има ли някой? Не. Леле. Добре, бе, защо нищо не се вижда освен тоа, бе? Сега вече и тоа не се вижда. Какви сте работи, бе? Мале, много е тъмно, бе. Аз нямам думи. Аз ако не виждам... Нищо аз... Нямам думи. Много е тъмно. Нищо не виждам. Много ме е страх, че нещо излезне от някъде машини. Или тоя нещо ще откачи, или някой ще откачи. Какво става? Какво става? Аз не мога да се движа. Какво става? Какво значи show's over, бе, брат? Сега ще изкочи някакъв изверг тук. Какво е това? Абе, това не е сериозно, бе. Точно минава през мене. Върклака е до мене ли, бе? Не ме пипе. Ще е много филм тук всичко. То нищо не се вижда, бе. О, тук имаме нещо. Какво минаваш през мене? Чакайте, чакайте. Чакайте, чакайте. Дай това. Оп, чакай, че го закачи. Какво той индианец, бе? Какво той индианец? Той ни съветва да внимаваме ли, бе? Reporter assaulted on Blackwood Mountain. Поставям, че. А това отеца не е върколака. Мале, върколака го няма. Отче, извинявай, че се притесних в тебе. Приятели сме, няма проблем. Притеснявам се от върколака за сега само. Затова ми се взема някакви клещи, брат. Машини, не знам как е за гледане, но за игране, дори най-малките неща в VR са толкова истински. Къде ти? А. И в тази игра всичко е толкова тъмно. Аз имам чувството, че съм в една такава дупчица, защото това е светлината на фенера и това е единственото нещо, което виждам. И е направо пократително. Добре, бе, брат, какво се става? Сега как да не погледа нещо на там, бе? Какво има там, бе? Защо всички върват толкова спокойно? А той дори не ползва светлина и тук върви като някаква батка напред. Ние сме в мазето на хотела, майка. А така пък като изгасне всичко и направо. Филма е пълен. А то тия блекаутове са се едно като задълодне. Следващата част от играта. Определено се личи, че тая игра е много по-бюджетна от Until Dawn. Даже бих казал по-бюджетна и от Hidden Agenda в някои отношения. Но все пак
Цялото това изживяване не е, не е никакво лошо. Какво тропа там бе, брат? Какво тропа бе? А! Не, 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 Върколака не е с нас. Аз не го искам с нас то. Той ще се превърне. Какви войсис, бе, бати? Ако почне и войсис да чувам вече нещата, ще станат доста притеснителни. За сега чуваме само изроди. Мале, вижте как върват им, чуш, че се обърнат тримата и са някакви демонични погледи. Супер съмнително е как върви така. Това е това. Добре, бе. Аз защо някак си изоставам? Или... вижте как. Мале, всичко е супер крипи. Имам чувство, че аз нещо изоставам. Разбивам се в стената. Пак ли някакъв лоудинг или ще има някакъв изрод пред мен? What? Чакайте, чета мене ми лоудва, на вас не ви лоудва. Не стоиш там така, брат. Мале, какви сте помещения? Мене ме страга. Ми сега, ако видим някой там. Кво изобщо гледам? Кво? Любопитцата уби котката. Нали ли го казаха това по-рано? Леле, вижте го. Мога съм... А, не, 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 не. Ела тук е отче. Мале, вижте го физиономията на тоя, бе. Кво става? Got to get out of here. Къв беше тоя, тоя лагна нещо. Фу, оцелиха ли го на тоя, бе? Аре светни към него, бе, брат. Аре малко по-сериозно. Махни се, защо се стана пред мене? Just hang on. Как се чага? Almost there. То сега ще почне да яде от него, бе. Какво ще стане? Almost there. Gordon, can you do anything for him? Да го изям. Той ще го изяде. Той нали е доктор, бе? Аре помогни, бе! Какво става, бе? Какви сте лоудинг, бе? Looks like it got hit by one of the bullets. Тук не мога да излезе. Damn it. What now? I know just how that panel feels. Става! Мале, колко ми е притеснително става моята ръка, вижте. И съм бос. Адската е. Брат, не ме гледай с тия очи, разбираш ли? Вземи си тази химикалка и се разпиши на стената. Мале, дупките откриши. Какво ме гледаш, бе? Пак ли някакви лоудинги? Добре, че са някакви супер... Никакви... Calm down. There's no point in panicking. We have to get out of here now. Какво то дим, бе? Какво то дим, какво става? О, не, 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 дърпи се, дърпи се. Натискай, натискай. Не мога. Как да го натисна?
Аре! Оп! Натискаме. Дали натиснахме правилния етаж? Точно остане нещо, разбирате. Тия Уендиго-та пак бяха някакви супер бъджет. Но въпреки това... Колко време се очаква ние да прекараме в този асансьор? Как си, приятели? А то... Нещо поне се обърна да го пита как е смисъл. Какво си ще гледаш тук? Се едно има нещо. Еми, айде бе! Дай да бутаме нещо! Какво стана? Бъгва ли нещо? Вечният асансьор 2018. Това преди малко беше прав. What the hell is going on? Was that shooting? Victor, it's the police. We need the cable car. Индианец е тука. If we don't leave, they will execute every single one of us they can find. There has to be some mistake. Не просто мисля, че сме заразени. Think so. Yeah. Айде. Айде, печай. Мога ли аз да помагам нещо? О, някой идва, изрът идва, май. Мога ли аз да помогна нещо? Аре, момчета, аре, защото ще дойде нещо. А, добре. Затварите. О, натискай. Натискай. Умираме! Край! Край, въобще не умираме. Не можахме да го... Добре, бе, защо не мога да натисна това, бе? Машини, не знам дали можеш или не можеш, но... Тук... Тук нещата не се получиха май както трябва. What the fuck, man? Мисля, че можеш да го спасим, ако... Това поради някаква причина. Но аз така или иначе... А! Са отворено. Но аз така или иначе поради някаква причина не го натиснах и то тръгна. Аз мога ли сега да се движа? Не. Добре, бе, как става това стана тиска? И то килим. А то? Как си, бе? Как си, бе, брат? Just a little longer. Oh, come on. Чакай те да разгледаме тук. О, Дейвид. Къде сме тук, бе? Има ли нещо? Яд ме още за индианец. Трябваше да го спасим. Ама... О, там има нещо. Нещо мога ли да направя? Чакайте се, се обърна. Контролите си ги направили много кофти. И заради това не можахме да спасиме индианеца. Е, сега, как да го активирам сега това спомен? Вижте, точно пред него сме. Приближаваме се супер много, връщаме се. А? Само да натискам колкото искам. Добре, бе, искам да разбера нещо. Хотел и спа. Вижте го, кога се... А? А? Те, той е чакал да свършим разговора. А той е бил майстор на това. Добре, що не може да се завърта? Alright. Elevator's over here. В
Какво влизам? А, добре, чакай, дай да му помогнем на тоя, бе. Ела, бе. Къде е върколака, бе? Приятелче. Не можем ли да му помогнем? Аре. А не, това е пак няма. Ти нас ли чакаш? Върколака къде е? Мале машини, това е тази гледка, бе. Чайте да видим тук. Леле, аз направо настръхвам. Става ми студено, като го виждам това. Добре, да влизам ли вътре? Не трябва ли да му помогнем на това? Я да видим, какво ще стане като бъде? А той явно ни е казал... Аз се разсеях и той явно ни е казал, че си тръгва. А той е с добро да го оставя. Но аз се разсеях супер много с това. И да, явно ни е казал да го изоставим там. Както и да е. Имам чувство, че ние няма да оцелем, не знам. Не знам защо, но не ми харесва. Върколака изчезна. Този пич се отказа. Ние останахме само с отеца. Не е добра работата, отче. Ще живеем ли или няма да живеем? И е супер тъмно. Вижте се едно... Нищо не се вижда отвън. Може би там малко се вижда планината. Леле. Сега ще наскачат някакви лендигота сигурно по... Кво става? Лоудинг ли пак? По-спокойно. Къде е? Оф. Изкарах се къл, реших, че отеца го няма. Чува се някаква полиция, брат. А, аз не мога да хода. Кво стана? Трофейч. Кво стана? Това ли беше? Така ли свърши? Тоест, предполагам... Ама то нищо не стана. Нищо не стана с върколака. Нищо не стана с... А, не видяхме какво стана с доктор, просто стана там. Какво да ви кажа, машини? Не беше лоша игричката, ама... Очаквах повече, като че ли. Ако трябва да съм честен, ако беше... Ако не беше VR, сигурно изобщо нямаше да ми хареса. И това пък, че беше VR, допринасяше за... Това, тази тъмнина беше някаква супер напрегната, супер натоварваща. А пък реално нищо не се случваше. Смятам, че можеше да добавят повече страшни моменти. Смятам, че можеше да наблегнат и повече на звуците. Като цяло в началото ми бяха много интересни звуците. Обаче в последствие свикнахме с тях. И не допринасяха толкова. Към елемента на страха. И все пак видяхме за доста кратко време две игри като Hidden Agenda и като тази Inpatient от студиото, което направи Until Dawn. Според мен те пробват различни мотиви да се видят кое ще се хареса. Видя се, че Until Dawn беше заглавието, в което най-много бяха вложили. Определено тук имаше доста дупки според мен в този Inpatient, но пак беше един опит за готина игричка. Върнаха ни обратно в атмосферата на Until Dawn. Видяхме някаква история за Уендиготата, която така или иначе не беше ясна от Until Dawn. Аз не беше ясно, че те от мините са се случили. Но видяхме нещо различно и нещо готино. Надявам се, че ви е харесало. Благодаря много на PlayStation България за предоставеното копия на играта. Благодаря много и на гатачето за PlayStation VR. И благодаря много на всеки един от вас, който прекара емоциите си с мен и с Impatient. Надявам се да ви е харесало, ако така мога да цъкнете лайк, разбира се, дизлайк. Ако не ви е харесало, и ще се видим скоро в следващата лудница. Всъщност, чакайте, аз ще ви кажа коя ще е следващата лудница, която е на PlayStation. Реално. Това е Shadow of Colossus. Една игричка, която първоначално е направена за PlayStation 2. Реално, вижте, това бяха на кутийка. И ще ви покажа още в самото видео на
The Shadow of Colossus. Игричка, която е направена за PlayStation 2, след това е ремастърната за PlayStation 3. Е, това е ремастърът и за PlayStation 4. Аз, понеже не съм играл, ще играя сега. А пък, реално играта е от разработчиците на The Last Guardian. Както и да е, това беше всичко от The Impatient. Чао-чао от мен и всичко най-хубаво ще. Look at me. I'm a reasonable man. Играта продължава. So let's get down to business. You say you saw all sorts of bad stuff up on Blackwood Mountain. But I say you broke into a reputable institution under false pretenses. Who do you think people are going to believe? Чакайте! Now, I mean, sure, maybe you do, maybe you don't. But it's not like I can let you publish any of it, can I? Yeah, that's right. I know all about you. Your editor's been worried sick. As much as I'd like to see you just disappear, this puts me in a bit of a squeeze. And I don't like to be squeezed. Now, what story are we going to tell our editor, hmm? Чакайте се, аз тук изведнъж съм някакъв писател. Съжалявам, брат, няма да се откажа. Преживях такива неща. Няма как да се откажа. I may not be able to make you disappear, but believe me, destroying your reputation as a journalist is just where I start. I hope you liked it up in Blackwood, because with the shit you're slinging, I'd say an institution is the only place you belong. In my professional opinion. А тя играта си продължава for real. Аз мисля, че свърши наистина. This won't do. I'm sorry, but for your own good, I have to recommend that you be institutional. Тоест, и си така ни вкарват. Така. Тук са някакси. I see it now. It's so simple, it's so easy. Бъджет Уенди го ще издава. Добре. Е, това вече мисля, че беше края. Получихме някакви трофейчета машини. Това вече мисля, че беше края for real. Уоу. Еми, не мисля, че нещо промени като цяло. Е, добави един страшен елемент на края. Но това, че сме репортер и, си, и ни вкарват в това, пък ние преди това бяхме доктор, пък докторът беше прекарал някакво време в мина, може би. Не знам. Много забъркал. Напишете обаче отдолу в коментарите, тъй като сте го видяли това със сигурност. Ако наистина сте зарибени от играта и сте останали наистина до края на видеото, напишете отдолу в коментарите какво мислите за играта и вашата гледна точка относно историята и нещата, които се случиха тук в Blackwood Pines, Майк. И това е всичко от мен все пак. Надявам се, че ще се забавлявам. Чао, чао. Всичко хубаво.